Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед ТВ. Днес мой събеседник в студиото е госпожа Татяна Дончева, председател на Движение 21. Здравейте! Здравейте! Госпожо Дончева, едно от любимите амплуа на премиера Борисов е това на дипломат, но с оглед на някои скорошни развития, изказвания, включително на европейски лидери, провали ли се външната политика на Борисов и контактите му с Европа и света? Мисля, че сме още далеч до положението, в което ще кажем, че Борисов не разполага с инструменти за манипулиране на Европа и света, защото той дълги години беше много удобен за Европа и света. Като всеки нискограмотен и конюнктурен човек, той имаше в преголяма степен сервилност и желание да им даде всичко, което те искат, само и само да гарантират властта му. Така, например, с такава политика той се постара да стане необходим за Европейския съюз в отношенията с Ердоган във връзка с миграцията. И успя да го постигне, защото едната част от брюкселците не желаят да вадят горещи картофи от жеравата и с удоволствие приемат някой, когато считат за примитивен човек, да свърши това вместо тях. Същевременно той успяваше да продаде на българските граждани тяхното снисходително отношение, защото той им дава неща, които иначе биха им коствали усилия, да ги продаде на българските граждани като постижение на голям дипломат. По същия начин, например, за да си гарантира американската подкрепа във вътрешно-политически план, той сключи без да се замисля сделката за F-16, като аз не оспорвам сделката за F-16 като геостратегическа ориентация, защото в крайна сметка, който и министър-председател да е вземал решение, той нямаше много опции за избор. Но търговски да платиш 100% една сделка няколко години преди да започне производството на самолетите и преди тяхната доставка, това не е много, много умно. Но той реши, че това ще го направи, за да може да се снима с Тръмп и да гарантира американската подкрепа. Това досега му върши работа. В продължение на много години той успешно манипулираше немците, като баварците бабуваха на ГЕРБ, финансираха образуването на партията, оказаха огромна методическа помощ за включването и в Европейската народна партия и за организационното изграждане. И до ден днешен Меркел е много пестелива, когато обсъжда Бойко Борисов, защото къде ще намерите такъв васал, на който с едно телефонно обаждане да получите това, което искате. Дори васалите гледат да се измъкват, искат нещо в замяна. Бойко Борисов смяташе, че лъжейки американците и руснаците ще може да прокара потока, Южния поток и АЕЦ Белене, и най-вече собствените си икономически интереси в тия проекти. Както се очертава обаче, сегашната конюнктура на света не позволява тия проекти да станат. И тези, с които той лъга до сега, няма да могат да му гарантират неговите икономически интереси. А това, че американците и руснаците смятаха в продължение на много години, по неизвестни за мен причини, че това, което им обещава, ще стане, макар че това бяха взаимно изключващи се неща и нямаше как да станат едновременно, това ги оставим за тях. Госпожо Дончева, вижда ли се вече как европейските фактори започват лека по лека да оттеглят подкрепата си от Борисов?
Особено на фона на едни скорошни разкрития от реномирано европейско издание. Предполагам се същата, какво визирам. Европейските медии започнаха да повдигат завесата към България и да коментират със симпатия протестите. Във все по-сериозни материали, във все по-аналитични, във все по задълбочени изследвания защо България е станала мафиотска държава. Включително с упрек към своите правителства, че тя е станала мафиотска държава пред очите им, с техните пари, с тяхната благословия, с тяхното политическо късогледство. Истината е, че Европа е много лицемерен свят. И хората се отнасят с пренебрежение към народи като нашия, което дразни и се набива на очи. Дразни най-вече хората, които усещат в себе си някакво национално достоинство. Мисля, че още е рано да кажем, че е дошъл края. Това е едно изпитание за нашия народ. Да проявиме последователност, упоритост и търпение, докато постигнем целите си и че трябва да ги постигнем със собствени сили. Няма как да накарате великите и полувеликите сили, когато им е много изгодно едно правителство, на друга трета държава, те да се откажат от подкрепа. Те просто няма да се включат активно във ваша полза. И затова, колкото е да е странно, те ще се занимават с Лукашенко, който нито е член на Европейския съюз, нито нещо ги бърка, ако искат могат да ни търгуват с Беларус. Никой нищо няма да им каже, но те се занимават с Лукашенко, за да отместят въпроса за България, който е буквално пред очите им. Ние не трябва никога да забравяме това. И то, и когато обсъждаме, че трябва със собствени сили да отстраним Бойко Борисов, Гешев и цялата камарила от власт, нито когато обсъждаме и решаваме как да изглежда държавата след тях, или когато решаваме големи проекти, или когато решаваме въпроса за чужди инвеститори, или когато решаваме въпроса за съюзници. Ние трябва да имаме достатъчно сила и достатъчно интелигентност, защото тези страни и хората в тях се отнасят с уважение към някой, който са презирали, само когато той е класа и ги респектира. Виждате ли вече края на ерата Борисов наистина? Дали тези протести са именно символ на неговия край, началото на края? Е, така мисля, че края се вижда. Защото и преди е имало много протести срещу него. Не. Това, което витае във въздуха днес, е една омраза. За всеки политик омразата е края. Дали той ще долази още няколко месеца, дали ще успее да сключи още някакви сделки, които е обещал, дали ще успее още няколко месеца да стои на позицията, на която е, защото той даже не може да влезе в кабинета на министър-председателя. То е смешното, два месеца не ходи на работа. Това е от малко значение. Но ние трябва да се научим в тези месеци, че България е направила голяма грешка, изваждайки човек като Бойко Борисов и кръга на върха на политическата сцена. Трябва да можем да анализираме поради какви фактори това стана възможно. Трябва да посочим персонално лицата, които активно участваха в неговото интронизиране. Те бяха действащи политици, но към тях трябва да сложим хора от бившите специални служби. Трябва да сложим журналисти, трябва да сложим бизнесмени, трябва да сложим интелектуалци или хора по него, които имат такъв имидж. Защото Бойко Борисов не стана възможен сам по себе си. Той стана възможен благодарение на, вероятно, особености на българския национален характер, които пречат на българина да стигне
да стигне висоти. Както се казва, преклонената главица сабе не се чее, но и корона не носи. Вие споменахте, че зад неговия възход седят определени кръгове, личности и среди. Според вас има ли възможност сега, когато властта му е разклатена, те да го изоставят? Те ще се помъчат да го използват до последно. И все още една част от тях са сред факторите, които го държат на власт, защото той е поел ангажименти, които те иска да изпълни. Бъдещето, каквото и да е, съдържа елемент на несигурност, не се знае как ще се раздадат картите. Дори на тези играчи от тях, които са с високо самочувствие и вероятно не е без покритие. Същевременно те стягат нови играчи и нови схеми, с които да продължи тяхното властване. И това не било да се подценява, напротив, трябва да се анализира своевременно и трябва да се знае кое и защо се прави, за да може България да върви напред, да отпушим този бент, да дадем хоризонт за следващите поколения. И тук ми се ще да ви попитам, виждате ли съдбата на главния прокурор Иван Гешев като обвързана с тази на кабинета Борисов? Да, тя е обвързана, защото карт-бланш за избора на Гешев и цялата логистика е дело на кабинета Борисов. В тази селекция, разбира се, участва Делян Пеевски тук и техните възможности в съдебната система. Но в крайна сметка, избора на политическата квота на Висшия съдебен съвет беше изцяло на ГЕРБ. Тя ми прилича по своята монолитност и политическа подчиненост на първата квота на СДС в Висшите съдебни съвети, веднага след като беше създаден такъв орган. Трябва да имате предвид и това, че отстраняването на Бойко Борисов и правителството на ГЕРБ значително ще обесили ресурса на прокуратурата. Сегашната прокуратура е много изкривена. Тя е следователско-милиционерска. Не само заради главния прокурор. Той общо взето сложи на всички ключови места бивши следователи. Следователската, прокурорската и полицейската работа са доста различни. Както казваме ние, следователя не е в състояние да види как ще се развие едно дело в съдебна зала и как ще свърши. Те са в един по-ранен етап. Тяхната работа е повече екшен и по-малко стратегия. Лишен от логистиката на изпълнителната власт, от един апарат на МВР, на който може просто да поръчва, Гешев ще бъде сериозно обезсилен. Пред прокуратурата той може да се дуе по всякакъв начин, но това няма да спаси нищо. Освен това, парадирането с лозунга, че той се борил за независимостта на прокуратурата, няма да му свърши също работа. Истината е, че проблема на прокуратурата е в нейното устройство, което е останало от съветския модел. Това е силно иерархично устройство, в което не просто главният прокурор може да разпорежда на всички прокурори какво да правят с делата. И мястото за преценка и отговорност само пред закона е силно изтласкано в посока на изпълнението на заповеди, но такива права имат и много прокурори под главния прокурор по отношение на свое подчинение. Нещо, което трябва да бъде коригирано. Това не става като променим само квоти. Дали да бъде ли във Висшия съдебен съвет 8 или 10 или 12 или 5,5? Не е това. От освобождението на България от турско робство до 90-та година има една история на институцията прокуратура,
която трябва да бъде по-внимателно проучена и реципирана. Защото нашите предци сериозно са се занимавали с това как да организират тази институция, която да бъде горе-долу съответстваща на нашия национален характер и вършеща работа в тези условия. Не става дума да правиме козметични промени, става въпрос за дълбоки промени, които да бъдат осигуряващи правосъдие. Но драмата на България нямаше да дойде толкова скоро, ако сегашните ръководители на институцията не бяха така агресивно се включили в преследването на хора за преразпределение на бизнес територии и на територии на политическо влияние. Смятам, че влизането на главния прокурор с тежко въоръжение, служители от бюрото за защита на главния прокурор, беше много сериозен сигнал за всеки нормален човек, че както са влезли днес в президентството, за да арестуват двама съветници на президента, така утре могат да арестуват самия президент, който и да е той. Още пък повече могат да влязат и във всеки дом да арестуват така хора. Без много-много дължат обяснение. И за това аз смятам, че след 30 години опит в прилагането на действащата конституция, ние бихме могли, без да отричаме делото на хората, които са я създали, да отбележим, че трябва да се внесат корекции, някои от които радикални, и че това не може да стане на юруш в края на един парламент, лишен от всякакво обществено доверие, нито пък може да стане козметично. Нужна е наистина голяма тяга и в това отношение позицията на БСП, позицията на десните, позицията на хората в центъра, позицията на новите политически формирования ще бъде особено важна, за да може да се получи онова конституционно мнозинство за приемане на текстове, но също така едно широко обществено мнозинство, което да помогне за високо ниво на експертното обсъждане и за широката разгласа и информираност на обществото какво се прави, какво се очаква, откъде то следва, до какво смятаме, че ще доведе и така. И на фона на това, как се отнасяте към проекта за конституция, предложен от партия ГЕРБ? Това е смешна работа, да разместиш членовете на конституцията и да ми казваш, че това е нова конституция. Това може само той. Едно време си спомням, като главен секретар на МВР, беше ходил някъде по Родопите и му се оплакали горските, че не могат да прокарат текстове за незаконна сеч. Не могат да прокарат дела, защото прокуратурата се нещо им намирала косур. А текстовете в наказателния кодекс за незаконната сеч са с малко глаголи. За голямата част от зрителите, които не са юристи, казвам, че текстовете в наказателния кодекс, които имат най-малко глаголи, имат най-широк обхват. Защото позволява, ако глагола е подбран правилно, много широк спектър на приложение. Колкото повече глаголи изброявате, толкова повече се намалявате възможността да преследвате хора, защото започват стеснително да тълкуват всеки глагол и вече все не ви пасва практическата хипотеза на това, което е написано в закон. Обаче Бойко идва на една правна комисия, написал 3 реда глаголи. Всичко, което му казали горските, по техното житейско разбиране, той го беше написал. Абсолютна импровизация. Свършва темата, той я затваря, минава на някаква друга тема, няма ща нищо общо. Сега хванали конституцията, разменили текстовете. А може ли да вземете една книга и да размените главите? Или страниците? Или редовете? Това са малумни неща. И всичко за това защо? За да печелиме малко време. Колко малко? 2 дена, 20 дена, 2 месеца. И какво ще спечелим? Значи,
Опитните политици знаят, че когато омразата надделее в обществото, всеки ден престой във властта те занулява. Но той сигурно иска да го пробва на практика. Добре, а тогава защо според вас той не подаде оставка, защото преди го е правил? Заради служебния кабинет. За тях служебния кабинет е смърт. А всъщност служебния кабинет е най-сериозната гаранция за честни избори, защото служебния кабинет е едно ново правителство, дава възможност да се избият от ръцете на ГЕРБ инструментите, с които те обикновено фалшифицират избори. Служебния кабинет ще даде възможност за сериозни промени. Няма какво да го крием. Значи състава на МВР, ръководния. Защо не състав на ръководителите на специални служби. Всички институции, които ГЕРБ използва като бухалки. А не е тайна в последните години в изборите, че когото да поканиш в листите. Ма говорим лекари и учители. От провинциалните училища и болници. Ма тази вечер е казал човека, да, добре, благодаря ви, поласкан съм. На другата сутрин вече го вика директора му и му каза, ти къде си тръгнал? Значи, ако ще ходиш да участваш в изборите, си уволнен. Добре, пита се сега в градовете, в провинцията и в селата, колко лекари и учители има, че така да си позволи с лека ръка да ги уволняваш, сменяш. Освен това, толкова голям ли е човешкия потенциал в един общински съвет да са лекари и учители? Да не са някакви съмнителни типове? Няма такова нещо, не се позволява. Всичко е под техен контрол. Извинявайте, ама промените 90-та година и падането на Берлинската стена не дойде тук така. За да връщаме времето пак, да питаме някоя партия майка, дали да се кандидатираме, дали ще ни предложат, дали няма да ни предложат. Това са смешни неща. Много отдавна комитета не решава кадровото развитие на всеки от нас. Но тези хора имат такова мислене. И в този смисъл отпора на обществото е много полезно нещо. Едно служебно правителство дава друго самочувствие, дава възможност да изчистим избирателните списъци. Какво значи нямало време служебното правителство да купува машини за машинно гласуване, мечто правителството на Софиянски въведе валутен борд. И като са сръчни и умни хора и организирани, става каквото трябва да стане. Смятам, че президента Радев има вече едно неуспешно служебно правителство, където да прецени как да подбира нов състав на служебно правителство и с какви задачи да ги натовари. Те се страхуват от това и не искат по никакъв начин да го допуснат. Виждате ли шанс всъщност протестите да успеят все пак да принудят правителството да подаде оставка или към този момент тази правителството възможност? Е много силно ерозирало в резултат на протестите. Протестите постигнаха и до тук най-голямата задача. Да бъде ерозиран образа на Борисов. Като икона. Като модна икона в последните 10 години. Дали ще се стигне до оставка, което е най-добрия вариант заради служебното правителство, аз съм оптимист. И смятам, че ако ние сме упорити, ние ще постигнем това. Прави впечатление, че Бойко Борисов почва да предприема заградителни мероприятия. Преди един месец обяви, че ще увеличи стипендиите на студентите с 20%, без никой да му ги искал. А вчера се срещна с ректорите на висши учебни заведения, за да обяви, че с 20% ще увеличи заплатите на преподавателите. Защото аз помня 90-та година, когато лятото след конституирането на Народното събрание, също имаше няколко месеца протести на приливи и отливи, град на истината на приливи и отливи. Но когато студентите дойдоха след 1 октомври,
За няколко седмици стана ясно, че Луканов не може да удържи. И затова аз съм оптимист. И смятам, че упоритостта цяло лято да се поддържа, не е леко 70 дни, да се поддържа, как да кажа, революционен план. Смятам, че ще се е по-вероятно да се постигне, отколкото обратното резултата. Благодаря ви, ще продължим във втората част.